съм Шадо и днес ще направим желирана кока-кола. Ще са ни нужни една кола от 500 мл, 5 пакетчета желатин, нещо с което да разбъркаме, тиксо с което да залепим, лъжица, ако не ни се получи да разбъркаме това, една ножица и едно ножче. Сипем желатина вътре. Добре. Да. Лепка, стана ужасно. Окей, готови сме с желатина. Сега трябва да пухнем сместа в микровълновата за 1 минута. Сега трябва да изсипем колата в съда. Толкова вкусно изглежда. Готово. Сега трябва да направя нещо като дупка в шишето. Супер! Готово! Между другото ще ни трябва тиксо, за да залепим дупката. За да не протече. Толкова стига. Така. Ето какво се получи. Сега ще трябва да вземем желатина, който се разтопи преди малко. И трябва да го сипем вътре. Така. Сега малко ще го поразбъркам. Мирише ужасно. И готово. По-лесно ще го изсипа в кана. Бутилката. Отвратително. Готово. Колата излезе тук, ще долеем. Готово. В фризера за 1 час. Да видим дали ще се получи нещо. Дали се е получило нещо. Защото според мен не е станало абсолютно нищо. Дали не мога да го отворя.
Ами... Станало е. Обаче аз, тъй като съм непохватен, не успях да го отворя. За жалост. Рип. Ето е желирана такова. Ако бях малко по-похватен, можеше да стане хубаво. Ще пробвам. Хубаво е. Става. Добре, предизвиквам и вас да направите същото и да ми изпратите снимка. Как са го направили и да снимате клип. Това беше всичко от мен и довиждане.